не се вижда много от линиите на дъската. Колко са на първия ред? На първия ред колко са? Охона. На първия ред са само 3. Хитрец. Кой беше? Ники. Браво, изчака да ги определим колко са. Добре, кой има повече стотинки? Не монети, стотинки. Кой ми вика госпожа? Кажи госпожата. Равно. Колко стотинки има момченцето? Момченцето има 10. Има 5 плюс 5 плюс 5. А колко? Ти нали твърдиш, че сте равни? Как разбра? Има 20. Момичето има 20. Просто монетите им са различни, нали? Да. Има по еднакъв брой стотинки. Да прочетем думичките. Първата редичка чете. Първо, вижте. Хубаво си ги погледнете, няма да бързате. Първото лище ще прочете тази редичка, втората тази и третата редичка, третото лище. Първо всички да си ги прочетат самички. Хайде, Емил! 5 ко, 5 е петел, 5 Петно. Втората редичка е да ви московски. Къде си крака да постоим? трифон. Какво е трифон? Трифон. Трифон, нали? Точно така. Трион. Актриса.